са кварталчи. Добре дошли пред сградата на Народно читалище Боисей Хилендарски от столичния квартал Редута, община Слатина, за да изразим нашето очакване София да стане европейска столица на културата. Аз съм Архангел Петров, председател на читалището и ще имам удоволствието да ви занимавам в следващите няколко минути по споменатата тема. Удоволствие за нас ще бъде изпълнението на танцовия състав Зора, който току-що видяхте, една известна част от неговия репертуар, към нашето читалище с ръководител господин Стефан Лалоев, който ето го, да го видите. Стефчо, ела да те видя да ме представихте. Ето го, това е ръководителя на ансамбъла. Днешната среща, ако сте забелязали, ще бъде заснета с нашата читалищна видеокамера и записът ще бъде качен на сайта на нашето читалище. И така, към темата. Стара София изчезна, за да отстъпи място на една благоустроена и модерна столица. От турска паланка, както е била преди освобождението на България, днес няма никакъв помен. София се строеше с усилен темп и днес модерни и многоетажни сгради покриват местата на старите къщи, пълни с спомени от десетилетия. София е обявена за столица на България на 3 април 1879 г. от учредителното събрание по предложение на професор Марин Дринов. Най-рано запазеното писмено сведение, градът се е наричал с гръцкото име Сердонополис, което означава градът на сердите, тракийско племе, населяващо областта. Първите трайни поселища в днешна София са от неолита и са се намирали в района на бившия царски дворец и Слатина, като те датират около 5000 години преди новата ера. Вероятно след присъединяването на града към България, в началото на 9 век се появява и името Средец, което отразява средищно място на града в Софийското поле. През 14 век градът започва да се среща в исторически документи с името София от името на катедралната църква Света София. Инициативата София и Югозападен регион, кандидати за Европейска столица на културата, е сред най-престижните и популярни европейски културни прояви. Замислена е с цел да допринесе за сближаването на европейските народи. Решението за нейното реализиране е взето през юни 1985 г. от Съвета на министрите на културата и Европейския съюз по инициатива на Мелина Меркури. В периода след 1985 г. повечето 40 града са печелили титлата Европейска столица на културата. Събитието може да донесе огромни ползи за градовете в културно, социално и икономическо отношение в рамките на самата година и след това. Събитието също така може да допринесе и растежа на заетостта. През последните 3 години европейски столици на културата са били следните градове. 2011 Талин, Естония и Турку, Финландия. 2012 Гамараеш, Португалия и Марибор, Словения. 2013 Марсилия, Франция и Кошице, Словакия. През 2019 година един български и един италиански град ще носят престижното звание Европейска столица на културата. София е един от българските кандидати, като избра темата "Сподели София". В рамките на кандидатстването си столицата ни избра да представляват своите силни страни, културни ресурси и социални привилегии. Темата "Сподели София" се обръща към самите софиянци, но също така е насочена и към партньорите от югозападния регион – Благоевград, Кюстендил и Перник. Освен София, има и други български градове, които също кандидатстват за Европейска столица на културата. Варна, Пловдив, Велико Търново, Габрово, Шумен, Русе и Бургас. На втория етап от конкурса продължават следните български градове: София, Пловдив, Варна и Велико Търново. Идеята
при избора на Европейска столица на културата е да се изведе на преден план богатството, многообразието и общите черти на европейските култури и да се насърчи взаимното опознаване и разбирателство между гражданите на Европа. Каузата София да стане Европейска столица на културата през 2019 година означава развитие на града във всички сектори – култура, инфраструктура, чиста околна среда, модерен градски транспорт, културна индустрия. Във връзка с кандидатурата на София, Общината и Министерството на културата са обсъдили възможността от следващата година всички музеи и забележителности в центъра на града да се разглеждат само с един билет. Ще се организира пешеходен туристически маршрут в сърцето на столицата. Така любителите на културно-историческото наследство ще могат да обиколят храм-паметника Свети Александър Невски, синагогата, джамията, католическия храм, църквата Света Неделя, Ларвета. София е град с древно минало и множество културно-исторически забележителности. Жителите и гостите на столицата ни могат да се насладят на останките от крепостните стени и колите на антична Сърбия. Във вътрешния двор между президентството и хотел Шератон се намира най-старата запазена сграда в София от началото на IV век – църквата Свети Георги Победоносец. Тя носи споменът от далечното време, когато император Константин Велики е осядал града. Столицата носи днешното си име от базиликата Света София, построена по времето на император Юстилиан Велики, върху останките на стари църкви. Да не забравяме и Боянската църква, Свети Никола и Пантелеймон, която е била параклис на севаскраторите от Второто българско царство, които са притежавали Средец и околностите му като феодално владение. Забележителна е и църквата Света Петра Самарчийска от 11 век, която има гробница от римско време от 4 век. Не може да се отмине красотата на храм-паметник Александър Невски, построен в началото на 20 век в памет на загиналите за свободата на България руски, украински, белоруски, финландски и румънски воини. Интересна е историята на църквата Света Седмочисленици, построена като джами от прочития архитект Синан по заповед на Сулейман Великолепен. Любопитното е, че джамията е построена върху имот на Рилски манастир. При земетресение през 19 век минарето от черен гранит се срутва и джамията е изоставена и превърната във военен склад, а след освобождението за кратко е затвор, известен като Черната джамия. През периода 901-903 година сградата е построена на православен храм, при което под джамията се открива християнски храм от 5-6 век, а под него е езическия храм на Ескалепия. София е най-големият университетски град в България. Тук е най-старият и най-голям наш университет. Софийски университет Свети Климент Охридски, основан през 1888 година. Наред с него, в столицата ни има множество университетски колежи. Нов български университет, Технически университет, Химико-технологически университет, Минно-геоложки, УНСС, Университет по архитектура и геология, надпис Кръсто Сарафов, Музикална академия, Панчо Владигеров, Национална художествена академия. Градът ни е богат и на театри и музей. Народен театър Иван Вазов, построен през 1906 година. Театър Сълза и смях, основан през 1892 година. Сатиричен театър, младежки театър, национален музикален театър, национална опера и балет. Тук са Националния исторически музей, Националния военно-исторически музей, Археологически музей, Етнографски музей, Природонаучния музей, Национална художествена галерия, Галерията за чуждестранно изкуство. В София и най-голямата българска библиотека, Народна библиотека Свети Кирил и Методий, която има изключително богат и ценен фонд. Сред емблемите на града са и паметниците на Цар Освободител, паметника на Левски, руския паметник, паметника на Незнайния войн. През последните години инфраструктурата на града се подобри значително, като особено метрото улесни значително предвиждането из него. В столицата ни има спортни съоръжения,
като стадиони, спортни зали, клубни комплекси, гребна база, конна база, паркови градинки, които правят живота в нея привлекателен. Наличието на толкова културни, исторически и просветни институции и забележително с национално значение ни дава основание да се надяваме, че София ще бъде избрана за европейска столица през 2019 година. Благодаря ви.